Парламентарната комисия по образованието и науката прие на първо четене промените в Закона за здравето, с които се предлага въвеждане на забрана за пушене на наргиле на закрито. Текстовете се обсъждат още от 2017 година, а законодателната инициатива е на група депутати от Обединени патриоти, начело с лидера на НФСБ Валери Симеонов. Предложението е направено основно заради здравето на децата и тинейджерите, като предвижда забраната да обхване всички наргилета, независимо дали са пълни с тютюн или плодови смеси. Своите мотиви вносителите са категорични, че пушачите на наргиле вдишват същите вредни вещества, каквито и пушачите на обикновени цигари. Освен тях обаче, въгленът, който разпалва сместа за пушене, засилва вредите за човешкото здраве. Времето също има значение. Една цигара се пуши за около 5 минути, докато при наргилето може да трае около 40 минути. На практика всичко, което е свързано с зависимости и което представя модели, които не са за нездравословен начин на живот, е нещо, което е в противоречие с принципите, които Министерството на образованието трябва да защитава за младите и за подрастващите. По принцип в зоните около училищата не би трябвало да има продажба на тютюн, на алкохол, на цигари, на всякакви такива изделия. Но разбира се, тук е необходимо много по-голямо сътрудничество с общината. Ми искаме контрол. Значи искаме, независимо, значи ние подкрепяме това да бъдат включени наргилетата към забраната за пушене на обществени места. И искам да изтъкна, че не само за лица до 18 години въобще, да няма пушене наргилета на обществени места, такъв е текста на законопроекта. Някак си не се разбира, сякаш само децата да не пушат. А законопроектът е въобще да не се пуши на закрити обществени места наргилета.